микрофон. А, ти. Да, прав си. Микрофоните къде са, бе? Къде са микрофоните? Само един има. Фърли го насам. За тези, които гледате онлайн, пита как сте. Пишете в коментарите. Да. Я вижда ли е включен? Е, само е трябва да работи. Чувате ли ме? Да. Окей, супер. Чудесно. Хапнахме, пинахме. Това беше много важно, за да не ни се доспи. Ясно е, че днеска ще свършим около 10, но това не трябва да ви притеснява, така или иначе. Окей, супер. Продължаваме с това, което днес съм избрал да ви споделя. Ще се опитам да говоря бързо, затова и вие слушайте бързо. Окей, супер. Много информация, много снимки. Успял съм да ги комбинирам някакси в по-такъв вариант, който да е само за наши хора, както се казва. Ще ви споделя някои лични неща от моя път, който съм стигнал до момента, защото всеки един път е път на развитие. Вашият път ще си бъде вашия път на развитие. Вашата история, нито един човек в света на LR, както и в мрежовия маркетинг в България, и не само, няма да има тази история като вас. Което наистина мене лично винаги ми е било изключително силно и мотивиращо, защото е именно нещо лично. Роден съм в Кърджали, за тези, които се интересуват, 17 август 84-та година. Окей. Завършил съм спортно училище в града. Тренирах волейбол до 15 години, но поради един инцидент с лявото коляно се наложи да прекратя още тогава бляскавата кариера, която започваше. Но в крайна сметка това така е трябвало да стане и не съжалявам, въпреки че тогава си мислех, че света е свършил. Завърших спортната академия Васил Левски в София, една от специалностите масажист, терапевт. Не питайте за часове, не се обаждайте, няма проблем. Имах собствен бизнес, масажно студио в Княжево, София един квартал, година и 3 месеца, след което си го затворих, фалирах, но доказах, че 90% от първите години, първите 5 години на всеки един бизнес фалират. Макар че аз бях много малка част от този бизнес. Работил съм в магазин за авточасти. Тук съм в масажното студио, малко като Доктор Хаус. Не знам до каква степен какво се вижда, но искам да ви покажа, че всеки един от нас, който виждате тук на сцената, и всеки един до вас е напълно нормален човек с неговата история, която пишеме с компанията. Никто един от нас няма синя кръв и не е от друга планета. Нали? Така че историята, която вие си пишете за вас, си е ваша лична история. Окей, мога ли тук да се разхождам? А, добре, че аз иначе като съм на едно място се побърквам. Обичам да ходя. Добре, продължаваме по същество, това съм аз. Едно време имахме такива телефони, кой ги помни? Мале, ставаме все по-малко. Като се дръпнеше от хола, стигаше до кухнята, но това беше положението. Много такива снимки, реално всеки може да покаже, но забрах, че трябва да съм към презентура. Тук съм в първи клас, тук съм в казармата. Кой е бил в казармата? Мале! Майко! Няма да питам повече. Добре. Тук сме на ски със спортната академия. Научих се да карам ски, нещо, което беше много далече от мене. На Мальовит, на Купена, на Витоша. Не знам коя вече и 6-та. Тук сме на плувен курс отново със спортната академия. Тук започна моя път всъщност. От тук започна всичко. Това е кафе, което вече не съществува. Казваш се No Name срещу Народната библиотека, така че тотално различна сграда е. Но аз съм сигурен, че това кафе си изпълни целта. Така че там стартирах, там ми показаха възможностите, бизнеса. Това беше презентацията, на която стартирах. Повярвах на този лист хартия и на всичките тези неща, които ми обясняваха за активи, за пасиви, за кръгчета. Днес имаме модерни видеопрезентации, семинари, лайф излъчвания. И още има хора, които се чурят и мислят, става ли, не става ли, да. За мен ли е, не е ли за мен. Да. Хора, не знам за кой. А колко време беше презентацията? Презентацията нямам спомен колко беше, ма цял следобед може би откара. Горе-долу нещо, така се правиха общо взето тогава презентациите, докато разбереш буквално и бонус дълбочина на платина какъв е. Горе-долу така протичаха.
Това е моята молба за сътрудничество. Първата поръчка не се вижда добре. Все пак това е в един друг свят, края на 2010-та. 247 лева беше тогава старта, с който стартирах. Изчислихме, че минималната заплата е била около 300 лева. В момента колко е бизнес старта? Антон, чухте ли го на презентацията? Бизнес старт. 240. Колко е минималната заплата в момента? А, така. За да видите, че това не се е променило още от тогава. Бизнес старта и тогава си беше 240 и нещо, както и сега, но времената са коренно различни. Тук съм на първия тимбилдинг. Не знам колко човека бяхме. Една част сме, нали, да не си помисля, че сме само това. Една част сме снимали отпреде. Господин Златинов и той е тук. На Боровец, хотел някак, Рила. Хотел Рила. Започнах да се потапям в атмосферата на успешни партньори, защото честно да ви призная, първото нещо, което мен ме грабна и ме спечели, беше атмосферата от партньорите. Първия семинар, на който отидах, бях на 3 дена партньор в Метрополита, на един хотел тук в София. Водеше го бронзов лидер на организация, който има няма стана за 9 месеца, мисля, че не съм сигурен тогава. И беше някакъв супер смотан ден на работа, си спомням, но бях обещал, че ще отида на този семинар. И когато отидах, видях една такава пълна зала, с готини, усмихнати, позитивни хора и си казах, искам да бъда част от тази атмосфера. Аз вече бях партньор, бях стартирал, нали, както видяхте в кафето. И си казах, искам да бъда част от хора, общество от хора, което има друг начин на мислене, друга гледна точка и имат визията да се развиват, да вървят заедно напред. Оттам вече, потапяйки се в тази атмосфера, имахме тимбилдинг малко след това в Италия, Римини, Венеция, Сан Марино. След това дойде връчването на първото Порше за Източна Европа на Христос Вулгаридис. Видяхте го, Цвети го показа, Гърция, Атина, края на 2011-та, първото Порше. После бяхме на Аргеракис, мисля, че беше партньора му, който след това пък взе следващата година. Така че почваш вече там да си разширяваш самата визия. Почваш малко по малко, хорейки на срещи с успешни хора, на семинари, на тимбилдинг и на всякакви такива неща, почваш да виждаш една различна гледна точка. Едно ново начало в бизнеса. Какво ще рече това? Когато вземеш осъзнато решение, че искаш да се промениш и обученията, на които присъстваш, да ги прилагаш на практика, тогава почва да се промени и резултата. Да, при някой по-бърз процес, при други не чак толкова, но не това най-важното. Това е първото продуктово парти, което правих в Сандански. Спомням си, тогава нямах автомобил и си спомням как с един от лидерите, с който говорихме, той викаше, човече, там имаш хора, които са потребители, трябва да направиш продуктово парти. Аз викам, бе, тук аз ще правя бизнес, какви са тия продукти, какво му занимаваш с тях? И той вика, ало, бизнесмена, фотографа, а, супер. Ало, бизнесмена, ми казваше той, продуктите са тези, които сформират оборот. Ходи и прави. И имаше хиляди оправдания. Можеше да кажеш, нямам кола, нямам с какво да отида. Окей, хванах си автобуса с два сака продукти. Отидах и правих тук само три партньорки, между другото, имаше тогава. Цвети, дъщеря и Софчето, която е в залата София. И от това продуктово парти, следващите месеци всички станаха партньори. Но ако не бях отишъл, най-вероятно нямаше да се случат така нещата. Затова не пренебрегвайте нито едни такива срещи, групови и така нататък, които може да направите. Тук сме вече, не знам къде, Пловдив. Тук сме на стартово обучение в Пловдив с нови партньори, едно любимо кафе. Не знам как се казваше, Фонтаните, Морадо. Морадо. Морадо, уникално кафе. Там сме в Морадо. Съществува как. Тук сме, правихме стартово обучение в Бургас, бяхме на тимбилдинг на Свети Влас, пътувахме до Бургас да се видим с нова партньорка, правихме стартово обучение. Тук сме с екипа в Силистра, бяхме на събитие там, което също правихме. Обучителна академия в Пловдив. Когато почнеш наистина да се потапяш в една такава атмосфера и да прилагаш обученията на действия, на практика, почваш наистина да ги учиш нещата. Защото в нашия бизнес ние учиме в практиката. Теорията е нещо прекрасно, но ако нямаш практика, какво значение има дали знаеш как перфектно да направиш една лична среща? Това ми звучи като колко от вас имат книжки за автомобили? Супер! Кога се научихте да станете уверени шофьори? На теория, по Фейсбук или на практика? Естествено, тук е по същия начин.
срещам някой път партньори, които искат да се научат 6 месеца да правят перфектна среща и тогава да я направят. Бе, хора, отидете и я направете. Какво ще кажа, как ще кажа, какво значение има? Отиди я направиш и анализираш и ще апдейтваш процеса в движение. Това се характеризира с това да вземеш решение да правиш бизнес. Защото когато вземеш решение, че ще изградиш бизнес, тогава няма студено ми е, топло ми е, такова ми е, онакова ми е, събота, неделя и всякакви такива неща. Тогава имаш един друг фокус и една друга гледна точка към нещата. Обучения, действия не спират, екипна среща, Хасково, бизнес семинар, Казанлък, бизнес семинар в Петрич, правихме уникална зала с ретро автомобили. Направо там не бях правил семинар и там правих семинар. Какво има още? Инвестирай в себе си, обичателя, четете книги. Оставай да не дигнете сега, ръка. Окей, шегувам се, но наистина това е нещо много важно, но книгите са по същия начин нещо, което прочетеш, ако не го приложиш на практика, той си остава някаква хубава информация на библиотеката там. Имам прямо приятели, с които така често говориме и те ми казват, абе много чета книги, нищо не се променя и аз питам, а колко ги приложи на практика? Няма как, хора, така е с всяко нещо. Това е летния офис в квартала, където често се шегуваме, качвайки снимки. Това сме тук на Свети Влас, на тимбилдинг, но си имахме естествено и нашата лична работа. Стартова работна среща, София, нови партньори. Събития след събития, продуктово парти, Кресна, Русе, Горна Оряховица. Това е скорошна снимка. Поздрави, Горна Оряховица! Супер! Всеки път идват с влак, дневен, нощен, спален, неспален, няма значение. Естествено. Петрич, Пловдив, Варна семинари. Първите успехи започнаха да идват тогава, когато ти си фокусиран в ежедневните действия, в това да съпортираш хората в твой екип, които са готови да се развиват, а не да ги караш на сила, защото най-лесно се работи с искащи хора. Така ли е? Някой днес дойде ли на сила? Слава Богу! Добре, че никой не вдигна ръка. Окей. 2019-та младши менеджер беше поканен тогава Зиси Сахладас на това събитие като специален гост. Същата година менеджер, джуниор, тим лидер, започнах да водя обучения. Нещо, което беше тотално непознато за мен. Бяха поканили на такъв тип събития много хора, президенти. Сега беше Макарова на последното събитие, тези от вас, които бяха. Да видиш хора от други държави, преди това пък беше от Полша президента, да видиш хора от други държави, които тотално са си променили живота и са стартирали със същата тази първа поръчка като теб. Всеки един път, както ви казах, е ценен и полезен, но когато се докосваш до такива хора, наистина нещата се случват по различен начин. Първите успехи, казвам първите, защото така или иначе има един голям път, който човек да измине. Тук бяха връчени колко автомобила? 19. Всеки път го бъркам. 19 автомобила. Някак си и един от Германия ли? Окей, един от Германия. Някак си така се случи, че и аз минах така през там. Имах от Кърджали, понеже нали, там съм родом, имам и познати, викат, вика, те и теплите изтеглиха там и ти дадаха. И викам, човече, не знам как са ме изтеглили, но нали, базикаме се жестоко на тази тема, защото те нищо не разбират. Аз си ги базикам както си трябва. Така че някои факти съм извадил като цяло за развитие. Такъв тип, не знам как да го нарека, чек или там как се казва точно, не знам, признание. Получих и аз от компанията за всичките тези години, за целия този период. Над 100 000 заработени реално като доходи. Не питайте, изхарчил съм ги отдавна, нямам. Така че, да знаете. Окей. Да. Посещение в завода 2020, бяхме група от 30 човека. Отирахме в завода. Ей, това тук съм аз, да знаете. Направил съм си снимка, за да знаете, че съм бил и аз там. Но когато наистина отидеш, както и Кристиан мисля, че го каза, говориш сума ти време за някакъв завод с продукти, който има автомобили и маркетинг план и никога не си виждал наживо. И когато отидеш там, те посрещат като пълноправен техен партньор. Ти не отиваш като японски турист със своето апарата да снимаш и да се прибереш с 50 снимки. Те те посрещат от летището като човек, който си партнира с тази компания. Не те посрещат като някой тук да го разведат е така. Пожелавам ви наистина да отидете. Сега в момента бяха пуснали вчера, мисля, че такъв тип
мотивация ли там, как да го наречем, за завода, така че това е снимка от миналата година. Лятно парти си направихме с екипа. Това са хора от София предимно, тъй като огромна част при мен, специално пък от екипа, така се случват нещата, че най-малко екипа е в София, масово тръгна навсякъде другаде. Но аз нямам проблем с това. Така че затова сме толкова хора. Лятно парти си направихме. Бяхме на тимбилдинг в Бодрум една седмица, септември месец. Бяхме на яхта цял ден, обикаляхме различни острови, най-различни красиви места. Въобще беше много уника. Бяхме автобуси половина, ходихме оттам. Да, щупихме си дътата от път, обаче си заслужаваше. Обаче беше супер яко и си заслужаваше. Наистина тази една седмица, която прекарахме в Бодрум, беше нещо уникално. Коледен тимбилдинг в декември. Декември, коледен тимбилдинг. Ще повторим и ще потретим. Формулата на успеха накратко е... Знаете ли каква? Обучение плюс действия, обаче всекидневни действия. Защото много пъти, някой път ние се форсираме, правиме действия, обаче искаме днеска да направим 10 часа действия и после да си почиваме 3 месеца. Не така работи бизнеса. Е равно на резултат. Зад айсберга на успеха, който всички сме виждали във Фейсбука, така и в спорта, така и в бизнеса, зад резултата, без значение какъв е той, дали е младши менеджер, лидер на организация, президент, стои нещо, което човек е променил. Стоят много неща, които ние реално не виждаме, но си ги знае само човека. И после, когато постигнете такъв резултат, ще ви питат, и вас ли ва изтеглиха за Мерцедес? И вие ли успяхте да стигнете до там? Ако ти не се промениш, нищо няма да се промени. Промяната е сила, която идва вътре от вас самите. Знам, при някои хора е процес, при мен също беше. И то много дълъг процес, който човек така или иначе трябваше да измине, за да стигне върха, който е в момента. Но както ви казах, хубавото в мрежовия бизнес и в LR е, че има много върхове, които човек да покорява. Просто идва следващия. Радвате се 5 минути. Както обичаме да се шегуваме, удра месеца 12 часа, радваш се до 12:05 и новия месец е почнал. В обобщение, нито един от семейството ми не стана част от екипа, нито един от роднините ми не стана част от екипа и до ден днешен, нито един от приятелите, с които сме израснали заедно, не стана част от екипа. Над 15 пъти не са идвали на лична среща на кафе, която е уговорена, отиваш на срещата, пиеш кафе сам и се прибираш. Мола на Стамбулийски ми беше офиса, едно кафе горе Flowers, няма го вече. Но реално прибираш се към вкъщи и знаете ли, задавах си два въпроса. Първия е, окей, не са ти дошли на среща, може да се откажеш. Имаш хиляди причини да го направиш. И какво ще спечелиш? Обаче втория въпрос, който си задавах, е, че най-вероятно, понеже тук сме различни хора, най-вероятно Господ, късмета, Вселената, съдбата, кой в каквото иска вярва, може би те изпитва колко силно искаш твоята цел. Що трябва да е лесно? Защо трябва да е лесно? Защо трябва всичко да е цветя и рози? А къде е този характер, дето да го покажеш да израснеш? Кога се получава? Я си представете, стартираш на третия месец си, нямаш нито един отказ и си бронз. И екипът ти като има откази, какво стана? Какво ще го научиме? Мисълта е следната, не че не можете да станете. Напротив, въпросът е, че когато имате трудности, ги приемайте като предизвикателства, а не като нещо, което да ви спира. Много пъти съм бил на семинари сам заради себе си, много партньори се отказаха в екипа, на много тимбилдинги съм бил сам, на 34 поредни лични срещи съм получавал отговор, не, това не е за мене, на 35-та стартира партньор и си казах, е баси кефа, след още 34 срещи ще имам следващ партньор. Супер яко! Гаскам следващите 34 срещи. Имах много страхове, откази, говорене пред публика, това. Хора, аз съм тотален интроверт, ма от най-хард интровертите, които мога да си представите. Влезнали в асансьора, преди години говоря, с трима човека се прекръствах да не ме питат за кой етаж съм. От такъв тип. Естествено, си казах, в крайна сметка нещо трябва да се промени. Знам, няма време, свършвам. Това, което ще ви кажа за финал, има още два слайда, е следното нещо. Когато стартирах, Кристиан показа там състезанието с часовниците за бърз старт, което го има и сега. Тогава го имаше за 11%. Отидах в Кърджали, там ми беше
по-голямата част от обкръжението, стартирах трима партньора и си казах, не може един от тримата да не стане лидер. Нали, стартира да правят бизнеса и те. Това, което се случи, другия месец и тримата се отказаха, заминаха в Англия да берат ягоди и аз загубих цялата си организация, в която трябваше да градя наново. Така че трудности ще имате винаги. Въпросът е да не оставяте вашия бизнес и това, което се зависи от вас, в ръцете на някой друг. Провалях се отново и отново и точно за това започнах да постигам някакви резултати и успехи, така че не се фокусирайте в това какви трудности имате, защото, както казах, те са тук да ни научат. Живота като MLM предприемач в LR, както ви казах, много снимки, много събития, няма как да изваря всичко това. Разбираме и цвети, това са толкова години неща, които може човек да сподели, но наистина няма как. Силата, може би, на бизнеса го разбрах, когато преди 2 години, 2 месеца почти, живях на морето нашето, на Свети Влас, на 4-звезден хотел и си правих бизнеса оттам. Кой шеф ще ме пусне мен с Ладура от София да отида аз там 2 месеца на морето, бе, хора? Кой ще е то? А, ти ще ме пуснеш? Ти затова си мой човек. Окей, за финал. Защо LR? Да обобщя и приключвам. Отключете вашия бизнес. Имаме 28 държави, вече даже 29. Логистика, техники за работа, опит на успешни лидери, система от обучения, високоефективни продукти, автомобилна концепция. Има ли значение къде живееш след като имаш 30 държава на разположение? Има ли значение кой познаваш? И аз не познавах хора. И си казах, супер, вече се запознаеш. Ние сме социални същества. Затова е нужно днес, ако... Даже така ще ви го кажа. С първата поръчка ти получаваш ключовете на твоя завод. Въпросът е, от кой зависи да направи пазара на неговия завод? От мен за мен, от теб за теб, не от нас. От теб за теб. Точно така. Затова просто отключете вашия бизнес и разкажете на хората за това, което имаме в ръцете си. Благодаря ви. Ако ви харесва това, което правя, абонирайте се за моя YouTube канал. Натиснете камбанката, така ще получавате известие, когато кача ново видео. Няколко пъти седмично ще споделям с вас важни, ценни съвети и насоки, свързани с мрежовия маркетинг, начина на мислене, успеха и личностното развитие. Споделяйте и коментирайте видеята, които ви харесат. Ще се радвам да бъда полезен с каквото мога. Вярвам в това, което правя, защото вярвам в теб. Благодаря ви!